мъничко така. Носете в сърцата ваши духът на нашите деди и не забравяйте вовеки традициите български. Видяхте ли какви чудеса стават тук? Това са нашите цветя. И благодарение на един човек, без който тази красота, тази радост за очите и мехлем за душата нямаше да бъде реалност. Човекът, който ни прави горди българи. Госпожа Мария Кьосева. Вие ни правите горди родители. Вие сте майката на нашия ансамбъл. По сценария беше малко по-различно, но нали знаете, живото предаване е така. Благодаря ви от сърце, мили приятели на ансамбъл Делянка. Без вас обаче ние нямаше да бъдем това, което сме. Сега е най-красивата част от нашия спектакъл. Тази вечер, това бяха думи на водещата, но да ни се предаваме микрофона. Тази вечер ще изпратим две красиви деца, две цветя, както каза Даниелчето. Защото когато те дойдат в нашия ансамбъл, сега ще ги видите, те бяха, както винаги казвам, свитички, плачеха, но сега седни
прекрасни млади дами. Нека да ги поканим на сцената. Криси Стоева! И Донна Димитрова! Кристина Стоева от 2007 година и до днес танцува в ансамбъл Дилянка, завърши отлично образование в Националната търговска гимназия. Преди половин година Христина спечели първо място в 17-тият национален конкурс по счетоводство и финанси. И с това класиране е приета в УНСС специалност счетоводство и контрол. Ансамбъл Дилянка, но това не е малко време за здравите връзки, които ни свързват. Да пожелаем на изминалите години да бъдат първите от многото години в ансамбъла, да ни радва със своята усмивка и чар. Аз се надявам, че те винаги ще ни посещават, когато са възможни. Но за тези красиви деца и за годините, те заслужават не само почет на грамота, те заслужават медали. Но нека за следващите концерти да представим. Да бъдем отговорни, да работим в екип и да бъдем хора. И сега цветя за ансамбъл Дилянка и специални поздравителен адрес към госпожа Кьосева от инженер Иван Тотев,